Здравейте, почитатели на хандбала. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия в морската столица, където след броени минути ще започне и най-интересният кръг от деветия кръг на републиканска хандбална група при мъжете. Между отборите на Спартак Варна вече излизат домакините, които ще бъдат в бели екипи и сиви гащета с номер 1 Емилиан Стефанов, 3 Йордан Попов, 4 Живко Димов, 5 Живко Георгиев, 6 Любомир Митков, 7 Мартин Тодоров, 8 Евгений Пантелеев, 9 Милен Жеков, 10 капитана Георги Стоянов, номер 12 Ерсин Хюсин, 13 Здравко Славов, 15 Димитър Николов, 16 другия вратар Николай Петров, 19 Александър Николов и номер 99 Живко Тодоров, треньор на отбора Веселин Станков. Гости от Локомотив Горна Оряховица, добре ще ги различавате в червено и черно. Са водени от също варненски кадър, треньора Йордан Димитров с номер 1, един от вратарите Веселин Лазаров, 4 Владислав Йоргов, 5 опитния Станислав Добрев, 6 Велимир Даскалов, 9 Георги Кръстев, номер 10 Радослав Йорданов, 11 Николай Генов, 12 втория вратар Георги Маринов, 14 Емилиан Синигеров с номер 16, третия вратар Стефан Димитров с номер 19 Петър Николов, 22 Любослав Димитров, 71-и Михаил Иванов и с номер 82-и четвъртия вратар Исмет Хаджиев. Четирима вратари е нещо много рядко срещано в родното ни първенство. Голяма конкуренция на вратарския пост, но безспорно голямото име е Исмет Хаджиев. Съдиите на тази среща са Нено Башев от Габрово и Йонко Вутов от Плевен, делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов от Добрич. Всичко е готово за началото на този двобой и сега леко дистанционно поздравяване от двата отбора заради епидемичните мерки. Отлична организация, да похвалим президента на Спартак Варна Росен Добрев. На всички, които влязаха в залата, бе измерена температурата, съставени са и протоколи, така че абсолютно всичко е спазвано за безопасното провеждане на този двобой. Пак повтарям, дербито от деветия кръг на мъжкото хандбално първенство между съставите на Спартак Варна и Локомотив Горна Оряховица, които влизат от различни позиции. Домакините са на шеста позиция с 5 точки, с мач по-малко. Локомотив Горна Оряховица е с 8, така че при един евентуален успех на домакините от Варна ще се приближат пълно до финалната, до четворката, искам така да кажа, и до призовите места, тъй като тази година знаете, че няма плейофи, а се играе редовен сезон с пълно завъртане на всичките 10 отбора. Начало в класирането с 12 точки е състава на 8 Ловеч, с по 10 са Пирин, Гоце Делчев и Шумен. На четвърти място разбрахте Локомотив Горна Оряховица с 8. На пето е Асти Хасково с 6. Следва Спартак Варна и Чардафонс по 5. Добружа и Локомотив Мездра имат по 2 точки. И на дъното състава на Левски с 0 точки. Днес от първенството е само този двобой. Утре предстоят срещите Добружа, Чардафон, Асти 8 и Шумен, Локомотив Мездра. Пирин и Левски почиват. Всичко е готово за началото на тази среща. Очакваме първия сирийски сигнал. Още веднъж да повторя, Спартак Варна в бяло срещу Локомотив Горна Оряховица, където има и доста кадри от морската столица в червено и черно. Ето го и първия сигнал. Да си пожелаем един наистина оспорван и зрелищен двобой, да задоволи всичките претенции на почитателите на хандбала у нас. Пожелавам ви приятно гледане. Надявам се наистина да се получи истинско дерби на два от отборите, които имат инспирации за призовите места. Кои започват за домакините от Спартак? На вратата с номер 16 Николай Петров, капитана Георги Стоянов с 10, с номер 13 Здравко Славов, с 4 Живко Димов, с 5 Живко Георгиев и с 3 Йордан Попов. Добро спасяване сега на Стефан Димитров, един от четиримата вратари, който започва за Локомотив Горна Оряховица. Сега да проследим и шестицата на гостите с номер 6 и сега дриблира Велимир Даскалов. 77 е високият Михаил Иванов, с номер 14 Емилиан Синигеров. Удар и откриване на резултата 1-0 за гостите.
Михаил Иванов бе този, който се разписа и извежда Локомотив Горна Оряховица напред. Да видим сега отговора на домакините. Тук всеки гол ще бъде от изключително голямо значение, тъй като отбори са равностойни. И ако един от тях успее да се откъсне с няколко попадения, със сигурност ще бъде трудно на съперника да се върне в мача. Георги Стоянов, капитана, изключително важен играч за състава на домакините. 6-0 е защитата. Ето го, Георги Стоянов. Сякаш чу моя призив и веднага изравнява резултата с красиво изпълнение в горния ляв ъгъл на вратата на гостите. Със сигурност ще наблюдаваме най-вече постепенни нападения. Рядко надявам се и си пожелавам, разбира се, да видим няколко хубави разширени контратаки. Дай Боже повече. Но предвид големия залог на двубоя, със сигурност и двата отбора трябва да бъдат много концентрирани, пределни. Явно рисковите ще бъдат сведени до минимум. Отлична блокада сега в защита на Йордан Попов, който се завърна, отсъстваше и наистина липсваше на състава на варненския тим. Продължава атаката на гостите. Проточи се малко тя, да видим ще има ли пасив. Нарушение, 9 метрово хвърляне за Локомотив Горна Оряховица. Синигаров връща назад към Даскалов. Отново и сега отлично спасяване на Николай Петров. Разтегна се младежкия национал с крак. Великолепно спасяване. Живко Димов сега набира скорост с поразяващата си лява ръка и прави обрат. Спартак вече повежда с 2-1 в тази трета минута. Уточняваме тук, благодарение на Росен Добрев, че в случая, макар че матчът се играе във Варна, символични домакини на тази среща са Локомотив Горна Оряховица, така че ще ги следим в такава гледна точка. Първо казваме резултата на Локомотив, след това на Спартак. Разменено е домакинството. Сега обелязваме второ попадение на Михаил Иванов и ново равенство. 2-2. Съдийски сигнал. Тук пропуснаха варненци да излядат отново напред в резултата. Сега са спокойни и двамата треньори, и Веселин Станков, и Йордан Димитров. Все още рядко се използват крилата за атаки. Пълни скамейки, това е радващо. Спасяване на Петров, но преди това се риски сигнал. Ново 9 метрово хвърляне за Локомотив. Синигаров е този, който се опитва да стигне до добра позиция в позицията на пилота, но трудно срещу здравите Йордан Попов и Георги Стоянов. Продължава атаката на гостите. Очаквам скоро да бъде оцелен и пасив, тъй като много се проточи. Даскалов сега. Отбеляза с помощта и малко голяма доза шанс. Първия си гол в двубоя, извежда Локомотив напред. 3-2. Изравнява сега обаче резултата. Здравко Славов. Ново равенство. 3-3. Така че бързо се размениха по един гол и двата отбора. Както и предполагах, така най-вероятно ще се движи резултата. Гол за гол с непрекъсната гонитба. Да видим обаче дали някой от отборите пък няма да дръпне напред. Казах ви, че са много равностойни. Така че всеки гол е с голяма тежест. Отново Даскалов. Здрава защита, агресивна на Спартак. Те също са в линия 6-0. 6-та минута от началото на двубоя. Силен удар отново на Иванов и добро спасяване на Петров. Възможност за контратака. Пропуснаха обаче шанса. Живко Димов. Върнаха се много бързо. Все пак още не се организирали добре по крилото. Сега ще успее ли да. Много хитро в близкия гол изненада вратаря Мартин Тодоров и извежда Спартак напред. 4-3 за състава на Спартак.
продължително разиграване за тима от Горна Оряховица. Много Иванов. Нарушение тук. И ще видим първия жълт картон. Този двобой показва го Нено Башев, реферът от Габрова. Той е за Живко Димов. За това малко по-твърдо влизане, не казвам грубо. Сега да видим Владислав Йоргов срещу Николай Петров. Отново много добра реакция. Опита се Георги Стоянов да стигне от топката, не успя. Първи 7 метров удар, спасен от вратаря на Надо, на състава на Спартак. Още веднъж за всички зрители на B1B Sport TV, които наблюдават пряко тази среща. Тя се играе в залата на Първа езикова гимназия, където Спартак домакинства. Но символичен домакин е отбора на Локомотив Горна Оряховица. Иванов сега. Отново шутира право в тялото на Петров. Той опита дълъг пас, намира по перфектен начин Мартин Тодоров, който бележи втория си гол. Пети за Спартак и варненци повеждат с 2 гола разлика. Няма смени в двата отбора, както започнаха, макар че имат доста резервни състезатели. Сега хитър пас по крилото, ще успеят ли? Да. Много добре изиграха тук локомотивци тази ситуация. С номер 22, първо попадение за Любослав Димитров. Резултатът е намален 5-4. Тук поразходи се топката, възможно за контратака. От много трудно положение остана сам и отново много добре влиза в матча вратарят Николай Петров. Пропусна Владислав Йоргов, който явно се разколебан се, като пропиля преди малко и 7 метро е наказателен удар. Сега останал сам срещу Николай Петров. Психологическо предимство за стража на варненци. И при резултат 5-4 в тяхна полза, те имат възможност отново да атакуват вратата на съперника, където все още е Стефан Димитров. Четирима вратари, така че е изключително богат избор. А виждам, че наставникът на Локомотив Йордан Димитров вече е взел лището с даващо право на тайм-аут. Може би се двоуми дали да реагира или не, макар и паднал. Нарушение сега срещу Славко Славов на Димитров и жълт картон за играча с номер 22 в червено и черно. Попадението няма да бъде признато, но пък Йордан Попов ще има възможност да изпълни първият 7 метров наказателен удар за варненци. Лъжливо движение и отново горния ъгъл. Първо попадение и за Йордан Петров. 6-4. Десет минути от началото на тази среща, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV от 9-я кръг на републиканската хандбална група при мъжете. Между съставите на Спартак, Варна и Локомотив, Горна Оряховица от залата на Първа езикова гимназия в Морската столица. Сега не успяха да развият добре атаката си. Отново възможност за Мартин Тодоров. Смени добре посоката. Този път отлично спасяване и на вратаря на Локомотив Стефан Димитров. Добре започват силно от двамата вратари. Хитро изпълнение сега. През човек в долния ъгъл. Отлично Николай Генов изненада стража на варненци. Намалява разликата 6-5. Равностойно начало. Тук са равнопоставени като брой смени. Пълна е групата и на Спартак и на Локомотив, така че и Веселин Станков и Йордан Димитров. Сега обаче Здравко Славов финтира добре съперниковия вратар, но топката премина на сантиметри покрай целта. Пропуск за състава на Спартак. Смяна в състава на Локомотив. Напуска номер 22 Любослав Димитров. На негово място Велимир Даскалов. Се завръща по-точно, тъй като той започна двубоя.
Георги Стоянов срещу Николай Генов. Като стена, трудно. И сега през краката, така би казал, щастлив гол за Даскалов. Втори за него и ново равенство, 6 на 6. Две поредни попадения за Локомотив. Минутата е 12-та. Няма промени в двата отбора. Вижте, все още коректен двобой. Няма и две минути наказания. По един жълт картон. Бих казал профилактично от двамата съдии. Сега отлично изпълнение. Хълбочен удар на Георги Стоянов, капитана на варненци. Бележи втория си гол и седми за тима си, с което извежда Спартак напред. 7 на 6. Нарушението от Настоянов. 9 метрово хвърляне. Даскалов към Иванов. Сега той е на върха на атаката. Какво ще измисли високия състезател с номер 77? Този път не особено силен удар. Разтегна се Николай Петров. Пропуснаха отново възможност за бърза контра. Много добри спасявания на стража на варненци. От тук много бърза, с едно докосване. Отлична атака. Гредата спасява, но и да беше попаднала топката в мрежата, нямаше да бъде признато, тъй като ударът при изпълнението бе настъпал линията на нападателя на варненския тим. Ето го и първото, две минути наказание на Здравко Славов по крилото. Сега с мен изпълнителя Даскалов, който имаше шанси пред двете си изпълнения. Да видим сега срещу Николай Петров. Много важен психологически сблъсък, колко си и сега успее. Докосна топката съвсем малко. Не му стигна, но трети гол за Даскалов и... И ново равенство. Фиксираме 7 на 7. Много близко бе до спасяването Николай Петров. Нарушение и жълт картон сега за Даскалов. Малко по-твърдо влезе той в тялото на Георги Стоянов. Преполвява се вече първото полувреме. Равенство, гол за гол. Много силен бомбен шут, бих казал, не спасяемо на Йордан Попов. Бележи втори гол и осми за Спартак. Извиква сега Йордан Димитров при себе си вратаря. Стефан Димитров за персонални указания. Може и да направи смяна. Няма кой знае какви изненаващи ходове и в двата отбора. Разчитат на хубави набирания и прекрасни изпълнения. Сега проби добре Иванов. Стреля. Преди това обаче е бил фаулиран и отново Даскалов ще застане на 7-метровата линия. Тук обаче тактически ход на Веселин Станков. Игра ще се появи младия страж на варненци Емилиан Стефанов. Знаете, прибягват до тези хитринки треньорите. Спокоен, да видим обаче дали бързо ще усети игровата установка. Точен е Велимир Даскалов, четвърти гол за него. И ново равенство, 8 на 8. Не успя експеримента и Николай Петров отново се завръща на вратата на Спартак. Тук сега пропуснаха възможност, пропиляха атаката си Спартакли и възможност за Локомотив. Отлично реализирана възможност. Възползва се по най-добрия начин играч с номер 19 Петър Николов. Първо попадение за него и Локомотив повежда в резултата с 9 на 8.
Георги Стоянов призовава към спокойствие. Сега показва коя от комбинациите. Търсят най-добрата позиция за стрелба. С крак и с помощта на градата. Шанс тук за Локомотив след удара на Георги Стоянов. Технично изпълнение сега града и за Локомотив. Този път дело на Владислав Йоргов. Две гради за около 20 секунди запазват крехката предина на Локомотив. Живко Димов към Здравко Славов. Добра атака. Рикошет там. На няколко пъти топката, така се и схлъзва от ръцете на хамбалистите на Спартак. Успокоиха сега темпото. Димов. Пас към Йордан Попов. Нарушение на Велимир Даскалов срещу него. Продължава атаката на Спартак. И видяхте къде прати топката Живко Димов. Доста далеч от целта. Тайм-аут в този момент, в тази 17-та минута за отбора на Локомотив, който води с 9-8. Такъв подходящ момент да бъде извадена топката от ъгъла, където се заклещи. Лично президента Росен Добрев ще извърши това действие. За първи път ставаме свидетели на такава ситуация, но и това се случва. Явно много силен е бил ударът, тъй като успя все пак Росен Добрев да се справи като бивш хамбалист. Да видим какви са инструкциите сега на двата треньорски щаба. Веселин Станков така малко по-динамично обяснява. Също и неговия колега Родан Димитров би трябвало да е доволен от това, което показват неговите момчета. Твърде много има до края на двобоя. Така че този гол пред няма Локомотив. Не може да окаже някакво влияние. Сега виждам, че и делегата на срещата, Виктор Найденов, е при наставника на Локомотив. Уточняват нещо. Живко Димов. Към Георги Стоянов. Продължава атаката на Спартак. Скоро не предприемат удар към вратата. Най-вероятно ще видим и пасив от двамата съдии. Нено Башев и Йонко Вутов. Нямат идея как да завършат атаката. Грешка тук при това разиграване и възможност отново за Даскалов. Сам също Николай Петров успя да докосне топката. Пети гол на Велимир Даскалов, който се очертава като основния реализатор и прави вече 10-8 за Локомотив. Ето виждате как една непредизвикана грешка води веднага до промяна в резултата. Силни минути за Локомотив. Три поредни гола. Не използват крилата. Ето сега виждаме, че Живко Георгиев се включи надясно към Мартин Тодоров. Много добре обаче в защита. Бързо се движат. Отлично изпълнение на Живко Димов. Изненада с хълбочния удар тук. Вратаря на Локомотив. Стефан Димитров. 10-9 за Локомотив. Може би по-голямо внимание трябва варненци да обърнат на състезателя с номер 6-ти. Велимир Даскалов, който е отбелязал 50% от попаденията за своя отбор. Нарушение сега срещу Михаил Иванов.
най-високия на терена, много мощен, здрав физически. 9 метра ухвърляне, продължава атаката на Горнаряховци. Тук загуби за момент Николай Генов владението на топката, успява си я върне. В обратния ъгъл много добро изпълнение и на Иванов. Сега Михаил Иванов успя да пробие отново Николай Петров. 11 на 9 за Локомотив. Минути от началото на тази среща, която наблюдавате на живо в ефира на Билан Би Спорт ТВ. Спартак Варна срещу Локомотив Горна Оряховица, 9 на 11. Имат червени черни екипи. Така последните няколко минути доминира, използва добре своите възможности, докато варненци пропуснаха няколко шанса. Отново прекрасно изпълнение на Георги Стефанов. За трети пореден път с хълбоче му да отбелязват варненци. През купа от играчи няма добра видимост на вратаря Димитров и отново топката е в мрежата. 11 на 10 за Локомотив. Както винаги на приливи и на отливи, малко по-бързи атаки се редуват с бавни разигравания. Добра игра в защита на Георги Стоянов срещу Николай Генов. Сменят си местата сега Михаил Иванов и Даскалов. Ще видим явно някаква комбинация. Опита отлично. Стреля Велимир Даскалов. Много силен матч за него. Играч с номер 6 и бележи 6-то си попадение и прави резултата 12 на 10 за горнооряховския тим. Йордан Стоянов сега е нарушение. Попов с номер 3 ще го изпълни. Той се позагъби. Той е най-вече с Георги Стоянов. Двамата са важни фигури. Тръгне играта. Добре за целия отбор, но сега Греда. Но нарушение преди това срещу Здравко Славов. Извършено е от Емилиан Синигаров и ново 7 метра хвърляне. Именно сега Йордан Попов ще има възможност да увеличи голове си актив и личния, и отборния. Да видим какво ще измисли. Традиционното лъжливо движение, този път ниско долу. Покрай градата, 12 на 11 за Локомотив. Млади са и двата отбора, с изключение на няколко по-опитни хамбалисти, така че едва ли ще отпаднат физически, плюс стои виждам пълните скамейки и се надявам темпото до последната секунда. Почивка сега е дарена на голмайстора на Локомотив Велимир Даскалов, на негово място с номер 22 Любомир Димитров. Сега Петър Николов пък в топката срещна градата, но нарушението е на Мартин Тодоров при опита за стрелба на Иванов. Той обаче няма да застане на линията. Отново от пейката се връща Велимир Даскалов. Не рискува наставникът на Горна Оряховица и да видим сега дали Николай Петров ще спре серията на Даскалов. Не успява. Седмо попадение за играча с номер 6. Става на Локомотив 13 на 11 за Горна Оряховица. Тук блокада и с върха на пръстите се успя да избие топката като футболен вратар над градата Стефан Димитров и възможност за Локомотив за първи път от началото на матча някои от двата отбора да поведе с 3 гола разлика. Успокоява сега Йонко Вутов, наставника на варненци, Василий Станков, който имаше претенции. В момента се справят и сега прекрасно спасяване на Николай Петров. Излезе сам срещу него Петър Николов. Наистина с изявите си оставя в отворен двобой. Много силен удар на Жико Георгиев. Поредна града за Спартак. Трябва да имаше шанс. В случая шансът е на страната на Локомотив.
мисля, че трета или четвърта града вече за варненци. Две удариха и техните опоненти. 25-та минута, 5 минути до края на това първо полувреме. Неусетно изминаха. Отново невероятно спасяване на Николай Петров. Възможност за контратака. Георги Стоянов сам едва ли ще пропусне от тази ситуация. Пропуска отново града. Мисля, че трета или четвърта поредна атака завършва с града за Спартак. И трябва да имаш и късмет. В случая Спартак го нямат и изостават в резултата. Отново спасяване на Николай Петров. Безспорно, със сериозна заявка за играч на матча. 5 минути до края на това първо полувреме, което надявам се така ви е задоволило изискванията за поне според нивото на родния хандбал. Ясно, че не мога да се сравняваме с водещите държави в този спорт, но стараят се момчета и на Спартак и на Локомотив. Този път бе оставен свободно да пробие там Михаил Иванов. Четвърти гол за него. 14 на 11 за Локомотив. Ентусиазъм на резервната скамейка на Гороморяховци. Смяна напуска сега почивка за Георги Стоянов в игра с номер 9 и Милен Жеков. Един по-тежък пилот. Да видим дали оттам ще успеят да пробият. Определено втората част на това първо полувреме е за състава на Локомотив, който вече поведе с 3 гола. 14 на 11. Йордан Попов сега. Последния момент се отказа от стрелба. Нарушение срещу Живко Димов. Има някакво разколебаване в редиците на белите. След няколкото поредни удара в градите, пропуски, сега пък спасяване. Виждате, трима играчи се борят за топката. Иванов бе този, който успя да е докопа. Отдавна не са обелязвали попадения варненци. Сега трябва да внимават защита, ако не искат съперника, има още повече да увеличи преднината си. Николов. Синигоров към Михаил Иванов. Почивка е дарена на голмайстора за сега. Дескалов. Тук обаче Синигоров успя да промуши, бих казал, топката под плонжа на вратаря и бележи 15-ти гол за Локомотив в тази 27-ма минута. Виждам, че Веселин Станков е да го вземе, готов да вземе правото си на прекъсване. Отново седа на пейката Георги Стоянов. При така създават ситуация, виждам, че 5-1 вече. Опитват се и Любослав Димитров да притиска разиграващия играч на варненци. Сега шут на Живко Димов. Спасяване отново на вратаря. Възможност за контратака. Сега Владислав Йоргов сам и бележи първи гол за него. И вече сериозна преднина за Локомотив. 16 на 11. 2 минути и половина до края на това първо по време, чийто финал е много силен за Локомотив. Ако не се лъжа, вече трета или четвърта минута Спартак не може да отбележи гол, докато съперниците му отбелязаха 4 поредни. И вече имат, бих казал, комфортна преднина от 5 падения. Отново добро спасяване след удара на Живко Георгиев. Тук обаче не успяха да се организират по най-добрия начин. Пристъпа на линията, доколкото виждам показване на съдията. Тайм-аут за Спартак. Взима Веселин Станков. 2 минути до края на тази първа част. Най-вероятно сега ще трябва да коригира по някакъв начин и да успокои най-вече своите момчета, тъй като определено припрени действия и мал шанс в атакуващ план. Докато пък всичко, което сътворят играчите на Локомотив, за сега попада в целта. Да ви пък няма да направи някоя друга смяна, Веселин Станков. Да видим сега. Отлични изяви на вратата има Николай Петров, но въпреки добрите му намеси, за да победиш, трябва и да бележиш в атака. Спаднал е тонуса на варненци. Да видим дали ще успеят да го вдигнат последните 2 минути. Важно е как ще влязат във второто полувреме. Сега виждаме точно така смяна. Младият Александър Николов с номер 19 се появява.
Да, пък защо не Веселин Станков да рискува с някои от младите надежди? Край на това прекъсване. Две минути до края, да видим ще успеят ли варненци. Да върнат едно или две попадения или ще инкасират още. Тук нарушение срещу Йордан Попов. Ще следва и две минутна дисквалификация. Смяна и на вратата с номер 12 Георги Маринов за Локомотив на мястото на Пазария до сега Стефан Димитров. За две минути е наказан Любослав Димитров. Тоест до края на тази първа част Локомотив ще играе с човек по-малко. Сега Йордан Попов има възможност да обележи един гол и с човек повече могат и отново да притиснат съперника. Безспорно има напрежение. Да видим, ще успее ли да продължи серията си. Технично, в много важен момент, четвърто попадение за Йордан Попов и с това слага край на серията от близо 5 минути без гол за варненци. 16 на 12 за Локомотив. Които са и човек по-малко, със сигурност ще играят за време и няма да бързат да атакуват. В този момент правото си на прекъсване взима и Йордан Димитров, за да може би нареди схемата в тази последна минута и половина. С човек по-малко. Интересни, 90 секунди ни очакват. Да, виждам, че се връщам по-малко настроението в лагера на варненци. Обаче Локомотив ще продължи да владее топката и имат така възможност да спечелят още някоя друга секунда в края на това първо полувреме, което определено могат да са доволни от това, което показват на терена. Даскалов се връща, голмайсторът на Локомотив. С 7 гола до момента с петия Михаил Иванов. Пасив е вдигнат. Да видим дали ще има възможност да организират атака. 9 метрово хвърляне. Трябва веднага да отправят удар, иначе топката ще бъде във владение на Спартак. Още около 50 секунди. Отлична блокада. Много бързо успяха сега и контратака за Спартак и отлично изпълнение на Мартин Тодоров. Трети негов гол, 16 на 13, два гола върнаха домакините, т.е. варненци. 30 секунди със сигурност Локомотив пък ще опита сега да запази топката до самия край на полувремето и да стреля точно преди сирената, да не оставя възможност на съперника да контратакува. Претенция от Веселин Станков за нарушение тук на правилата. Спасяване на Петров. 10 секунди. Възможност сега за атака. Йордан Стоянов. Пас напред. Георги Стоянов под ъгъл. Живко Георгиев бележи истински драматични секунди тук. Но в този момент се слага край на това първо полувреме, което наистина, надявам се, си сте останали доволни. 3 гола за Спартак само в рамките на минута и половина, което ги връща отново в играта. Така, първата част приключва при резултат 16 за Локомотив и 14 за Спартак Варна. Следва кратка пауза, след което отново ще се върнем тук в залата на Първа езикова гимназия. В случая да видим дали това е финалът, тъй като има някакво съвещание там на съдийската маса. Не, това е края на това първо полувреме. Така, Локомотив, Горна Оряховица, Спартак, Варна, 16 на 14. Връщаме се отново след малко в залата на Първа езикова гимназия да проследим и втората част на този много интересен и завързан двубой.